Времето, разбира се, е важно за всички. Част от пациентите, които са инсултно болни, разбира се, имат нужда и от анестезия. Чудех се как да озаглавя това мое представяне на някои от нещата и затова реших да спомена какво е отношението на инсулта към анестезията и какво е отношението на анестезията към инсулта. По мое мнение, както навсякъде в съвременните дигитални технологии, така сигурно и в мозъка има двоичен код. Само, че ние все още не го знаем как точно функционира, как точно трябва да се контролира и затова си караме с старите неща, за които ще говоря малко по-нататък. Естествено, времето е важно. Всички го знаем. Сетих се обаче, че една хип-хоп група, която някои вероятно знаят, C-Block, която се нарича, немци са, въпреки че не изглеждат много така. Доста отдавна изпяха това парче, времето отминава, Time is ticking away, и наистина е тъй, всички колеги, които го коментират, важността на времето, всъщност за това, защото с времето отминава времето и на мозъка, ако той не е обгрижван, тъй да го кажа, както трябва. Има няколко изключително важни неща, които са от огромно значение за нормалната функция на мозъка. И целта на всичко това, което се коментира тук, е именно тези няколко параметра, които съм представил, които ги знаете безспорно, но аз съм ги представил така съвсем вкратце, да функционират нормално. Тези параметри да бъдат в нормалните стойности. Защото ако имаме нормално мозъчно перфузионно налягане, ние ще имаме нормално кръвоснабдяване, нормален метаболизъм, нормално снабдяване с кислород на мозъка и всичко ще работи. Предполагам, че в момента при мен нещата са в нормални граници, защото успявам да се справям за сега. Мозъчното перфузионно налягане е изключително важно и затова в последните 10-15 години непрекъснато се променят неговите стойности като нормални такива. Първо бяха около 60-65. Сега съвременните книги пишат, че трябва да се поддържа CPP или средно мозъчно перфузионно налягане 70 и нагоре милиметър живачен стълб. Много е просто да имаме нормално мозъчно перфузионно налягане, тъй като то е резултант от средното артериално налягане и вътре краниалното, и вътре черепното налягане. Там е работата обаче, че ако не успяваме да поддържаме средно артериално налягане достатъчно или ако имаме неконтролируемо повишено вътречерепно налягане, тогава мозъчното перфузионно налягане, каквото и да правим, стои ниско, мозъкът не се кръвоснабдява, няма метаболизъм и не работи. За нормално мозъчно перфузионно налягане, разбира се, от значение мозъчния кръвоток, който до голяма степен е авторегулиран, като до голяма степен в едни граници до около 140-150-160 милиметра живачен стълб зависи изключително от парциалното налягане на въглеродния двуокис. Тоест, всичко правим както трябва, обаче нашия пациент не диша. Той е в, както каза и колегата, средният им пациент в света, на който се представя за работа, е коматозен пациент. Един коматозен пациент не е с добри отворени дихателни пътища, хиповентилира, ПЦО2 върви нагоре, ние освобождаваме всички запушени участъци, било то системна тромболиза, артериална тромбоаспирация, както да е, но нашия пациент е с недостатъчен мозъчен кръвоток, защото не диша както трябва. Или мозъчния метаболизъм, каквото и да правим, мозъчния метаболизъм, за благодарение на който ние можем да говорим, да мислим, всяка една клетка да продължи да е жива, или, разбира се, се стига до доста забързан мозъчен метаболизъм или до доста забавен мозъчен метаболизъм, при условията на нарушено кръвоснабдяване, клетката страда и тези няколко параметри ние непрекъснато би трябвало да ги поддържаме в нормалните граници, за да имаме добър резултат в крайна сметка. Не напразно, и от доцент Бачваров видяхме, че ангиографският резултат е добър, ама клиничният е малко по-надолу. Може би защото в една или в друга
степен не сме успели да поддържаме или да регулираме или да възстановим тези няколко изключително важни за живота на клетката, на мозъчната клетка параметри. Четвъртия изключително важен параметър, който не е толкова важен сам по себе си за функцията на мозъчната клетка, но той влияе всички други три параметра, това е вътречерепното налягане, което не винаги успяваме да регулираме и да контролираме. Спомням си, че на времето, когато учих неврология в началото, тогава имаше един афоризъм, че той, който успее да се справи с мозъчния кръвоток, е един малък бог. Не знам кой го е казал. Забравял съм по-скоро. Така че основната задача на анестезиолозите или на интензивистите, които винаги са част от екипа на такива тежки пациенти, мултидисциплинарно активни и полиморбидни, разбира се, е опит за поддържане на тези няколко нормални, на параметра в нормални граници, нормални стойности. Какво се случва? Разбира се, когато имаме някои от тези параметри недостатъчно поддържане или недостатъчно компенсиран, естествено имаме клинична изява, като клиничната изява е преди всичко в две области, това е промените в съзнанието и промените в моториката. Много общо казано, но все пак е правилно. Това лесно можем да го диагностицираме, било то от клиничния преглед, било то от образните изследвания. Ние като анестезиолози различаваме две групи инсулт, дано да не ви е смешно на вас като така тесни специалисти, исхимичен и хеморегичен. Така съм ги учил, така знам и до сега, че са. Една относително интересна снимка, особено за хората, които обичат да играят тенис или които обичат да играят голф, на практика няма кой знае каква голяма разлика между тези две топчета. Едната е тенис топче, другото е топче за голф. Разликата е 15 мл. Тези 15 мл, обаче, изразени като разлика на какъвто и да е обем, хеморагичен, оточен, пенумбра, исхимичен обем, дават разлика от 30%, ако има такава разлика в мозъка, дават разлика от 30% в лошия, негативния изход от едно заболяване. С други думи, ако имаме хеморагичен инсулт, хеморагия, или ако има исхимична зона 28 мл, разликата, ако имаме такава зона 43 мл, в негативния изход е 30%. При 30% ще бъде лош изхода, повече ще бъде по-лош, отколкото ако е по-малък. Това е пак във връзка с последния слайд и във връзка с последния слайд на доцент Бачваров, който показа развитието на исхимичния участък и във времето. Самия той и какво се случва около него. Естествено, всеки един интензивен пациент, било то с неврологично основно заболяване, кардиологично, травматично, системно, друго, има своите принципи. Принципи на поведение при него. Принципите на поведение при неврологичния пациент са може би малко по-различни или може би малко по-насочени към някои определени симптоми или симптомокомплекси, които съм представил на вашия взор в момента. Разбира се, общи интензивни грижи, като хранене, като туалет, като положение в леглото, като всякакви грижи, интензивни грижи. Твърде често такива пациенти са некооперативни, неконтактни, те са с възбудени и болкови оплаквания, които би трябвало да коригираме по някакъв начин, защото те допълнително влияят върху трите параметра, за които говорих. Често пъти те са на механична вентилация, имат нужда от хранене, от физиотерапия и всички останали неща, които са изразени в този списък. Поставил съм, разбира се, и най-отдолу, малко в по-различен свят, нещо, което едва ли, нещо за което едва ли има някой в тази аудитория, който не си е задавал въпроса какво правим с такива пациенти, трябва ли да правим някои неща или не трябва да правим. Но или иначе този проблем, свързан с тежката патология, с тежката отпадна симптоматика, с много лошия ранкинг скор, модифицираната ранкинг скала,
би трябвало или може да бъде обект на съвсем друг, съвсем друга среща, съвсем друг разговор. Но така или иначе, при принципите на управление на тежък неврологичен пациент, считам, че си го задаваме и този въпрос затова фигурира в този списък. За да нямаме толкова тежки пациенти или за да имаме по-бърза работа, за да имаме по-добри резултати, естествено, сортирането на пациентите е от изключително значение. Кога постъпват, къде трябва да бъдат трансферирани преди работа, свързан с инвазия или с тромболиза по някакъв начин, след това. И представям на вашето внимание една относително скорошна схема за сортиране на пациентите, която е всеки един може да се намери в толкова дебел учебник, издание на... Вижда ли се долу? Да, вижда се. Издание на Оксфордското издателство. Относително интересно е границата, която поставят колегите в Оксфорд, кога и кои пациенти трябва да бъдат в нормално неврологично отделение и кои трябва да бъдат в интензивно неврологично или общо интензивно такова. Тук някъде е границата, вижда се, нали? Вижда се с показатели. Аз обаче считам, че в интензивно отделение трябва да постъпват малко и малко по-леки пациенти, не толкова изразена патология и симптоматика, каквато е показана на тази таблица, тъй като първо, в началото не всичко се показва и не всичко ясно може да бъде отграничено. И второ, твърде бързо става влошаването на такива пациенти. А трите критерия, за които говорих, и трите променливи, основни, най-лесно и най-правилно и най-точно биха могли и би трябвало да бъдат следени и коригирани, мониторирани, разбира се, в интензивни отделения, които са с такава насоченост. До тук с общата част. Какво правим ние като анестезиолози? Доколко анестезията или анестезиологията може да влияе и да се намесва и кога и как трябва да се намесва в вашата или нашата обща работа, свързана с реканализиране по някакъв начин на запушените мозъчни съдове. Може да не участваме. Ние сме най-добре така. В тази връзка сега се сещам, че скоро четох едно определение за хирург и за анестезиолог. Определението за хирург беше: кой е хирург? Този, който обича да оперира. Кой е анестезиолог? Този, който не обича да дава анестезии. И долу-горе да ви кажа, в практиката е така. Така че без анестезиологично повлияване до голяма или отношение, до голяма степен от пациент, голяма група от пациентите само така минават. Една друга част от пациентите участваме с ниски дози, леки седативни медикаменти, които по-скоро водят до успокояване, до анксиолиза, до примахване на неспокойствието и на страха на пациентите. Има една друга група, която е доста гранична, която ние наистина трябва да седираме, може би малко по-дълбоко, за да може и инвазивистите да, или пък образните специалисти да извършат своята дейност. И разбира се, има една група, при която общата анестезия с всичките компоненти е абсолютно показана. Така че ние се намесваме по тези четири начина. Как влияе анестезията върху мозъчния инсулт? Тя безспорно влияе върху съзнанието, влияе върху мозъчния метаболизъм по един или друг начин. Има медикаменти анестетични, които възбуждат или стимулират мозъчния метаболизъм. Има такива, които не му влияят, има такива, които го потискат. В зависимост от ситуацията, ние използваме тези, които са необходими. Бих искал да ви кажа обаче, че в нашата работа ние не предпочитаме да използваме медикаменти, които стимулират мозъчния метаболизъм, защото априори приемаме, а то със сигурност е така, че един мозък, който е увреден, било то хеморагично, травматично, исхемично, инфекциозно, както и да е, той е с повишен метаболизъм или дори да е с нормален метаболизъм, подвоза на хранителни вещества и на кислород не е достатъчен, за да може той да функционира както трябва. Затова и ние не предпочитаме и не използваме стимулиращи
мозъчния метаболизъм медикаменти в нашата работа, защото само бихме влошили ситуацията. Всички знаете, че по един или друг начин нашите медикаменти могат да влияят и влияят върху мозъчния кръвоток, върху мозъчното перфузионно налягане, също и върху вътречерепното налягане. Така че всички тези неща трябва и ние ги знаем и ги използваме, или по-скоро не ги използваме тогава, когато това е води до повишен риск от допълнително увреждане на болния. Така или иначе анестезията имат своето влияние върху мозъчния инсулт по този начин, влияйки върху тези 3 или 4 параметра, за които говорих в началото. Имаме и обратен ефект, както е лесно да се коментира. Мозъчния инсулт също влияе върху анестезията като цяло. Сроковите, и колегата спомена в света на доцент Бачваров, говори за 14, за 17 минути. Ние с него почти и с доктор Туров почти ежедневно говорим. Идва пациент от Шумен, от Разград, от не знам си къде, имаш ли екип, кога ще имаш екип, къде да чака екипа, какво да правим. Така че, ако ние нямаме екип и не можем да осигурим, а трябва да се работи бързо, ето как анестезията влияе върху инсулта. Влошава го. Защото time is ticking away, както беше казал Сиблок. Да, това, което споменах в началото. Дозировката на медикаментите трябва да се адаптира към състоянието на пациентите, за да не стигнем, пускайки нормални дози за анестезия при един увреден пациент, понижаване на кръвно налягане, на средно налягане, оттам понижаване на мозъчно перфузионно налягане, страдане на мозъчен кръвоток и допълнително влошаване на общата ситуация на пациент. Разбира се, самия инсулт е променил, било то хеморагичен или исхемичен, е променил тези няколко параметри, и всеки един анестезиолог би трябвало да се съобразява с това, очаквайки да имаме добър краен резултат. Интензивното лечение не подлежи на съмнение. Такива пациенти, особено с тежки скорове по Них или по Глазгоу или по Лиеж, Глазгоу, Лиеж, зависимо от това кой какво ползва, имат специално в анестезиологията, ние си имаме показания, знаем, че пациент, който е с глазголска скала под 8 точки, трябва да бъде поставен на изкуствено дишане, ако е 9 точки или 10 точки и надолу, но с хеморагичен шок или с кръвозагуба, също трябва да се интубира, трябва да се постави на вентилация. Всичко това повлиява и върху нашето поведение, и върху крайния резултат на пациентите. За конкретните ситуации, за които стана на въпрос, обикновено венозната тромболиза, аз съм написал системна, просто защото антиагреганта или антикоагуланта попада директно в системната циркулация. В този смисъл означава системна тромболиза. Най-често или обичайно става без да се активизираме ние, или с меко участие, тогава когато пациентите са твърде неспокойни, и в известен дори смисъл биха могли да се самоувредят. Тогава, когато състоянието е доста тежко на пациентите, коментирахме и с професор Андонова при няколко дена, всъщност тогава такива пациенти с нисък скор на глазголската скала по принцип не са подходящи, доколкото разбирам, за тромболиза, така че ние там нямаме участие. В смисъл, обикновено в областта на системата на венозната тромболиза, ние като анестезиолози не сме ангажирани кой знае колко. Може би в някои случаи с по-разширен мониторинг, ако има друг коморбидитет или има някакво друго изискване. Разбира се, това е ясно, че такива пациенти подлежат задължително на хемодинамичен, респираторен мониторинг, особено след неврологичен мониторинг също, особено след извършването на тромболизата. Тогава, когато се работи инвазивна съдова дейност, при артериалната тромболиза на нас често пъти не ни се налага да участваме или да участваме основно с седативна манипулация, до толкова доколкото да успокоим пациентите, да позволят те съдовия достъп, той е артериален в случая,
съдовия достъп и да подпомогнат работата на интензивиста. Тогава, когато имаме ниски скорови оценки на съзнанието, Глазговската скала, тя така или иначе изисква пациента да бъде контролиран в вентилаторно и в хемодинамично отношение и ние се намесваме. Относно калциеви антагонисти, които са задължителни, след това за употреба според касата няма да коментирам, защото моето мнение е различно. Много използвам. Използваме ги калциеви антагонисти, защото аз малко се притеснявам от калциеви антагонисти предвид първия, втория или третия слайд, където пише, че трябва да имаме средно налягане, трябва да имаме мозъчно перфузионно налягане. И ако случайно изпуснем кръвното налягане да се дропне тежко и оттам нататък мозъчното перфузионно налягане ще страда, всичко е направено леги артис, обаче в крайна сметка мозъка остава без необходимото кръвоснабдяване. И малко се притеснявам от тези калциеви антагонисти, но така или иначе ги правим с много близък хемодинамичен мониторинг и обикновено ги комбинираме с симпатикомиметици, за да избегнем такива инцидентни падания на кръвното налягане, което ще понижи шансовете на пациента. Неврохирургичните интервенции няма да ги коригирам, да ги коментирам. Анестезията, тя задължително трябва да е обща там за тези манипулации. И задължително такива, айде да не кажа задължително, голяма част от такива пациенти, особено ако е била по-тежка или по-продължителна интервенцията, или ако риска от вазоспазъм поради работа или поради суперехнодалния кръвоизлив е по-тежък, остават такива пациенти при нас при реанимация, да ги наблюдаваме, интензивно лечение и мониторинг, ако се налага. В крайна сметка, нашите предпочитания при тежко увредените неврологични пациенти с инсулт и активна дейност са, ако искаме седация, опитваме да държим в RAS скалата, това е Richmond Agitation Sedation Scale, около 0 до минус 1, такава една схема, по която работим, използвайки меки седативни медикаменти, като пропофол и мидазолам и фентанил понякога, избягваме морфина, защото той има и известна, знаете, част от дериватите му имат известна конвулсивна активност. Все пак да се опитваме максимално да спестим на пациентите рисковите тиопентал, особено когато искаме да потиснем метаболизма или нашите пациенти не са в цветущо състояние от гледна точка на мозъчната увреда, ползваме тиопентал средно около 4 до 5 дни. Общата ендотрахеална анестезия, тогава когато я правим, е задължително без деполяризиращ мускулен релаксант, който със своите контракции на мускулатурата, макар и за кратко, повишава вътре черепното налягане, ползваме пропофол, селфуран и фентанил, едни така относително модерни и съвременни хубави анестетици, и което е от изключително и може би най-важно значение, изключително близък хемодинамичен контрол. Кръвното налягане в неговата средна част, средното артериално налягане е от изключително значение за нашите пациенти. Това налага понякога при някои случаи пациентите да бъдат и с артериален достъп, за да може beat-to-beat, всеки удар да се следи кръвното налягане, за да избегнем всякакви инциденти, включително и на 5, и на 10, и на 15 минутни такива малки интервали, дори и за такива интервали да не допускаме нарушения в мозъчната перфузия. Интензивното лечение се налага в някои случаи, то е насочено към всичко това, за което коментирах. До сега тези 4 параметра от огромно значение и разбира се един куп други неща, които в никакъв случай не са с по-малко значение. Но това е типично за интензивната медицина. Било то в неврологично интензивно отделение, било то в общо интензивно отделение. Всички тези параметри се следят и тези грижи и тези, различни съставни части на интензивното лечение върват заедно. Надявам се в повечето пъти успешно.
Най-хубаво щеше да бъде, има тук, нали, имаше фармацевтични фирми вън, видях, не видях нито едно такова хапче, мисля, че е най-добре така. Когато човек получи инсулт или някакъв мозъчен проблем, взима си капсулка с мозък, нали, хапва си я и всичко се оправя. Няма да имаме разговори, няма да имаме тайминг, ticking away и т.н. Но тъй като за сега това не е се случило, аз приветствам професор Андонова, че е организирал един такъв форум, защото единственото, което ни остава, можем да го намерим, ако ви се чете Емануел Кант, макар и не на старонемски написан, но в неговата критика на чистия разум, много отдавна, там той казва: имайте куража да мислите, да се... Той, не аз на вас, той на нас, четящо ти го казва. Имайте куража да мислите и да наемете вашия мозък да работи за вас.